There's magic in the air tonight. And anything can happen. Предполагам, искаш целувка? Една целувка е добре, да. Аз съм принц на Вин. Ти трябва да ме целунеш. Моля? Бях прокълнат от един вещер. Моля те, за да стана човек. So far above me, yet I know her heart belongs to only me. Je t'adore, je t'aime, Evangeline. Сега е момента да представим и втория участник от конкурса за песента на Орлин. Хей, готин, стига край, ела тук не се колебай, при нас живее че и няма край, само тук в Ню Орлин. Аплодисменти! От режисьорите на Малката русалка и Аладин. Забъркал си се с този тип? Беше много харизматичен. Къде тръгна?
Тръгнахте! Намери някой били магията. Следвай подскачащата задница. О, жените обичат добре подплатените мъже. Само в кината. Едно вълнуващо ново приключение с вълшебства, които се случват само когато видиш падаща звезда. Единственото важно нещо е какво се крие отвътре. И още веднъж, не е важно как изглеждаш, не. Никой не иска да пее срей. Добре. Walt Disney Pictures представя Няма начин да целуна жабок и зям боболечка в един ден. Принцесата и жабокът. Само една целувка? Само една. Освен ако не поискаш още.